Уважаеми дами и господа, здравейте! Тук се намирам на метеостанция България. Доста неудобно на електромагнитното поле в станциите. Също така заглушаването и пък достъпа до радиостанции със среда слушате със смарт-телефон и телефон. Било доста неудобно вчера за всяка цяла линия. Първа и четвърта линия, както и трета линия, заедно с шуметърни вълни. Трета слушалка ми чупят. Електромагнитно поле, допълнително, с статично електричество и електростатично статичност е доста неудобно за целенето. Кражбите, дете няма прошка за децата, които си играят с сайти информационните технологии, както и студентите, както и за продължението с звукови ефекти. Чувате звука. Така, вчерашния ден шумометрените вълни доста неудобно и за радиостанциите, както и с телевизорите, относно хаоса с телефони и радиочистоти от частен характер, не от полицията. Полицията е съден маса с глупости и простоти, както и от Министерството на отбраната също. Това е от частен характер и това, което бих казал, просто от правосъдието са обвинявани, че са бездействали с инспекторите за проверките. Много се извинявам. Всичко добро.